Всяко едно пътно превозно средство, което е на пътищата в България, в Европа, в света, има някои изисквания на велосипеда, които е хубаво да се спазват, даже и задължително. В България по закон велосипеда трябва да има две спирачки предна и задна, които са задължителни. Трябва да има фар или стоп, или съответните светлоотразители. През нощта, в тъмната част на денонощието и в мъгла, извън населено място, велосипедиста трябва да има светлоотразителна жилетка. В България каската все още е пожелателна, но аз съветвам всеки, който кара велосипед и който кара и тротинетка, електрическа и друга, да носи това защитно съоръжение, защото аз съм се чувал главата като дрънка по асфалта и това чувството не е много приятно, освен асфалтовата екзема, която се получава. Така че главата ви е много по-ценна, отколкото една счупена каска и няма да ви загрози, ако използвате каска, когато карате велосипедите. Знам, че обичате бързо да карате и да състезавате, но има два пътни знака в България, които задължително трябва да познавате. Те са еднакви за целия свят, за да ги разпознават шофьорите, независимо от коя държава са. Единият от тях е знака стоп, който означава, че трябва да спрете, защото пресичате улица с предимство. Другият е така наречения знак номер 1. Само той като триъгълник е обърнат с пръста надолу, за да може, ако е изтапан, ако е набалян от сняг, поледите, такива работи, шофьорите по формата да го различат, което означава, че също излизате на път с предимство. На тези, видите ли, тия два знака трябва да спрете, за да дадете предимство на колите, които минават по главната улица. Не разчитайте, че на приказката, че това няма да се случи на мене. Винаги има първи път, така че пазете се сами, за да ви пазят всички останали, когато карате велосипеди. Нашия клуб в Исперих, се казва Димитровец, е един от най-активните в България. Напоследък повече се занимаваме с маратонско езене, каквото беше инвестицията тази година във Франция. 1200 км за максимум 90 часа се карат, като часовника не се спира, когато почивате, той се тече непрекъснато. Нашия клуб участваха шестима състезатели, които се представиха успешно в Република Франция. Накратко, мисля, че като за първа среща с вас и с велосипедите, ви казах някои неща. Ако ви имате въпроси, ще ви отговоря, а предполагам по-нататък, ако имате и желание, независимо момчета, момичета, може да се запишете в нашия клуб и да повечето с децата караме в момента по Латинора, планинско колезене, което е крутичко нещо, което в пласт в момента така по мое наблюдение. Докато на предишните поколения се казваше трудно, значи хубаво. Така че първата победа на всеки един човек е победата на самия себе си. Ако себе си успеете да мотивирате да свърши нещо, това е най-голямото постижение, което може да направите. Въпроси имате? Защото се кара само на асфалт и не му трябва да мотивират. Трябва да е релефа, мотивират и тежат.